Com. Сега при мен в студиото е господин Богомил Петков. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Идвате от Севлиево, специално за нашето предаване. Това пък показва, че ще говорим за бъдещето на Севлиево, за това, което вие можете да направите, защото, да кажа на нашите зрители, сте кандидат за кмет на община Севлиево. Бизнесмен от много години, с няколко фирми, бивш народен представител от 47-то и 48-то народно събрание. Хубаво е да ги кажа тези неща, но вие сте един от, така докато, както се запознах предварително с вашата част от вашата биография, един от дарителите на града, участвали сте в установяването на часовниковата кула и много други добри инициативи. На базата на това ми е въпросът, кое ви мотивира да се кандидатирате тази година за кметското място? Аз влязох в политиката с кауза и каузата ми е да се получат нещата с големия проблем водоснабдяването на град Севлиево. И той около... този проблем е от... От 30 години. Да, да. Вече едва ли не е. Нещо, да, което може да се свърши за 3-4 години. 30 да. Години всеки политик идваше и ни обещаваше, че това ще стане, ще стане. И аз си казах, мога да го направя. И влягох с кауза за решаване на водния проблем на Севлиево и изграждане на обходния път на Севлиево, заедно с тунела по Чипка. Това е хубаво, но това продължава много години. Имате ли така уверение на институции, които могат да ви помогнат да реализирате тази отколешна мечта на севлиевци, защото лятно време там наистина е малко неприятно с водата? Ами още в 47-то народно събрание 6 месеца направих така пътеки, може да се каже, и път до министър-председателя, министър на финансите, министър на регионалното развитие и за моя голям радост на 8 юни се подписа договора за изграждането на тунела по Чипка и в момента върви проектирането и се надявам в началото на тази година да започне изграждането. Какво се случи обаче в вашия град през тези няколко години? Имам предвид периода, когато бяхте народен представител и кандидат за кмет 2019. Ами за съжаление, с болка на сърцето казвам, че община Севлиево намаля с 6000 човека. Да. 6000 човека, от които много от тях, млади хора, излязоха от града, тръгнаха към София или в чужбина да търсят своето щастие. И обходният път на Севлиево, който трябваше да започне, 4 години нашия кмет, за съжаление, не успя да направи и до сега сме на одобрен технически проект само. Няма разрешение за строеж, няма отчуждителни процедури, а това е жизнено важен инфраструктурен проект за града. Значи нищо не се е променило от тогава до сега. За съжаление, доколкото аз наистина разбирам, нито един голям инфраструктурен проект не се случи в града. Покажете някои от нещата, които много дразнят жителите и гостите на Севлиево. Ами голям проблем е сметосъбирането и сметоизвозването. Да. За съжаление, гостите на града и жителите виждат постоянно боклуци покрай кофите, виждат мръсотия, виждат неща, които не приличат на нашия град. Виждам ги, в ефира ги излъчват колегите, наистина много неприятна гледка. И като прибавим през следните колеги, месеци, ако може на плазмата да ги липсата, виждаме и ние, да. И липсата на вода в много от селата ни. Ама това ежедневна картина ли е в Севлиево, което виждаме сега? Опитват се сега преди изборите това нещо да се промени. Сложиха нови контейнери за смет. Всъщност промени се нещо за 4 години. Кмета подписа нов 5-годишен договор със същата фирма. Ама тези снимки отскоро ли са? Да, това са от 2-3 дена. Кмета на града подписа нов 5-годишен договор, преди да е изтекал стария договор. И променето е това, че е 15 милиона договора за 5 години и цената е двойна от предишния договор. Добре, как всъщност става? Инфлацията в Севлиево се смята по две. Вие сте човек, който е така навътре в бизнесмен. Как ще се подпише договор без да е изтекал предния? Еми, това се случи.
март месец, март-април се подписа договор 5 годишен и не само за сметосъбиране и сметоизвозване, но се подписа и нов 5 годишен договор с собственик на тази фирма със сметосъбирането за сепариращата инсталация, което е за 5,2 милиона лева, което също е на двойна цена. Предният договор със същата фирма беше за 2 милиона. Разбирате, че в Севлиево инфлацията се отчита винаги по 2, по 2,5, не с проценти, а в пъти. Добре, дайте и другите така негативни страни от живота в Севлиево, за да видим на финала и какво смятате да направите. За съжаление, нямаме прозрачно управление. Обществените поръчки се печелят от една фирма, всъщност от три фирми, но с един и същ собственик. За предния мандат 27 милиона отидоха в тази фирма и в този собственик. Да. Този мандат до сега са около 35 милиона. Така че нещата, цифрите достатъчно късно учу показват състоянието на прозрачното управление на кмета на града. Да. Може да се каже, че общината се декапитализира, продават се много имоти, земеделски земи, няма чуваемост от страна на кмета, от жителите на града, каквото искат. В селищно образование Хоталич са се продали крепостта, около крепостта, там вече селищно образование Хоталич има много вили и е вече за жилищно строителство. Вместо да се направят тези средства, да се инвестират отново в това образование, в инфраструктура. Добре, аз ви разбирам. Тези неща нека да ги оставим. Нека да погледнем малко напред, защото хората, които ще гласуват за вас, очакват обещания за работата, която ще свършите. Имате ли конкретна програма вече за развитието на Севлиево и на къде ще върви вашата администрация, ако вие станете кмет? Имам програма, имам визия за управлението на града. Да. Първото, което ще направим, е чуваемост и среща с гражданите, където всяко искане от страна на жителите на града и на селата ще бъде обсъждано и ще бъде приоритизирано. Мога да дам нагледни примери какво се случваше досега. Имаше протести в Южния комплекс да се направи парк. Да. Така това не се случи. За сметка на това, кмета на община Севлиево пусна на търг и се направиха урегулизирани поземлени имоти да се застроява имот. Така е, все пак много неща трябва да се променят, за да се развива един град успешно. Вие го знаете много добре. И мисля, че хората биха ви гласували доверие, ако заставяйки пред тях, вие имате конкретни дати, срокове, планове. Първото, което ще направя, ще внеса в Министерството на регионалното развитие и благоустройство да се извади разрешение за строеж за довеждащия водопровод, за да може да се реши проблема с водата на Севлиево. Този язовир колко години го правят? Този язовир нямаме нужда в момента от него, защото ако се реконструира довеждащия водопровод и се реконструира пречиствателната станция за отпадни води, за пречистени води в село Стоките, нещата с водоснабдяването на Севлиево ще се решат. В момента се изгражда първи и втори участък от втори етап на източния довеждащ водопровод, за който в 48-то Народно събрание успях да подсигуря финансиране. Така че проблема с водоснабдяването на източно селата от Севлиево ще бъде решен още тази година. Дано, защото тази снимка, която виждам, показва нещо друго. Имам идеи за сметосъбирането. Може да се изградят подземни контейнери, които са с голямо предимство. Три пъти повече вместимост хващат от така бобарите, които бяха показани преди малко. Отделно това, смета е под земята и лятно време
по-ниски температури в земята, няма да има миризма, няма да има възможност кошари или котки да разнасят бакука, така че има много предимства. Подготвяте ли, имате ли ваш план за развитието и за подпомагането на социалните дейности, защото това е много важно. Вие виждате, че особено в този регион населението е доста застаряващо. Така е, за съжаление, 28% от нашата община са жители над 65 години. Да. Имаме план за развитие на социалната политика. Подробно ще изложим програмата си и визията за управление в следващите... Имате ли екип, с който да реализирате тези идеи? Да, първите в общински съветници, които са, имаме строителен инженер, който ще проеме териториално и селищно устройство. Имаме колега, който ще проеме социалните дейности. Имаме и колега, който ще е заместник кмет по другите въпроси, които касаят развитието на общината. Все пак вие сте един град, който беше така за пример в цялата държава с тези заводи, с добрите възнаграждения. Как стоят нещата? Така е, но за съжаление това управление, което имахме през последните 12 години, имаме застой, затова трябва нова енергия и затова наистина е жизненно важно да бъде сменен този кмет. Дали ще съм аз или някой друг, на града трябва нова енергия, нова визия за развитие, за по-добро бъдеще на нашите деца. Но аз, доколкото разбирам, вие сте човек, който добре познава проблемите на града, така че града има нужда от хора като вас. Това хората ще кажат. 33 години в бизнеса, това означава, че севлиевци трябва да се замислят много сериозно, когато отидат към урните. Колко сте кандидатите за кметове в Севлиево? 10 сме кандидати за кмет на Севлиево. 10? Да. Така че има достатъчно конкуренция, което е добре. Все пак аз споменах, че вие сте един от дарителите на църквата за възстановяване на камбанарията, мисля, че беше, или на часовниковата кула. Ще продължите ли в тази насока, защото хората наистина заслужават да имат един хубав храм? Един успял човек, не направили нищо за другите, значи е живял на празно. Така че аз ще продължа да дарявам. Кога ще завърши градежа на Света Петка? Света Петка, аз съм поел ангажимент да завърша строителните работи там, където ми е силата и където разбирам. А оттам нататък дядо Григорий вече каноничните неща... Негово високо преосвещенство, да. Великотърновския митрополит. Митрополит, да. Като говорим за Севлиево, не можем да ни кажем няколко думи за така големия празник на тиквата, защото преди време имаше така един бум в България. Всички отглеждаха тикви, помните? Използвам случая да ви поканя. Заповядайте, кога другата е? Седмица. От 9 до 14-15 е празника на града. Това е центъра на Севлиево. Да, това е център на град Севлиево. Така че заповядайте в нашия град и използвам случая и да поздравя нашите съграждани за предстоящия празник. Имаме още малко време. Какво бихте казали, за да мотивирате севлиевци да гласуват за вас? Много е важно да излезат да гласуват и да дадат своя глас. Колкото по-голяма избирателна активност, толкова по-малко ще е манипулиран вота на гражданите, защото не е тайна. В Севлиево на предните избори 2019 година кмета беше избран от селата Душево, Шумата, Пътошево и Балабанца. Надявам се този път да не се получи така и гражданите да разбират колко е важно да излезете и да гласуват, независимо за кого, важно е да има голяма избирателна активност. Надявате ли се, че ще има такава? Сигурен съм, че този на фона път на събитията има... в страната. Сигурен съм, че севлиевци са будни хора и ще оценят каква е ситуацията в момента и ще имаме голяма избирателна активност. Вие имате така един особен принос и към културния живот на Севлиево, спасяването на една картина. За мен това е много ценно нещо, сантиментално, защото тази картина е на Лия Пеков.
тя се появи на един благотворителен търг. На Асен или на Илия? На Асен Пеков. Да, след казахте Илия. Да, извинявам се. Илия, брат му, нали? Те са много известни и в Италия, и в Севлиевтица. Успях да я закупя на този търг и я дарих на художествена галерия, която е... доста добре уредена галерия. Да, Асен Илия Пейкови. И тя беше единствената картина, която липсваше от цялата колекция, така че в момента в художествена галерия може да видите цялата колекция на Асен Пейков. Вие сте... Картината се казва Космос и е наистина много красива. Вие сте един успял човек. Защо искате да станете кмет на Севлиево? Защото искам да променя града, искам града да светне и хората да са спокойни и щастливи, че живеят в този град. Ще запазим този запис и ако не станете, ако не го направите това, ще ви го пуснем след време. Добре. Благодаря ви за гостуването. Искам да ви пожелая успех и да се надявам, че на 29-ти ще ни се обадите с радостна новина. Благодаря аз за поканата. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.